Договор за дарение бе подписан днес между бизнесмена Марин Рачев и кмета на Семчиново Веска Ганчева. Сумата, която фигурира над подписите, скрепили документа, е 2800 лева. С течение на годините предприемача е успял да направи не една и две добрини за красивото село, разположено в подножието на планината. Той пое ангажимент да помогне и за създаването на спортна площадка в селото, където в момента се учат 186 деца. Аз знаете, че винаги съм се отзовавал на нуждите на село Семчиново. Вярно. И така, че и се няма да бъде по-различно. Госпожо Ганчева, най-напред да представим селото. Колко човека живеят в момента в Семчиново? В село Семчиново живеят 2070 жители, от които 54% ромско население, 46% българско. Но нямаме проблеми, разбираме се, помагаме си, справяме се. Днес вие подписахте един договор за дарение с господин Марин Рачев. Малко повече да ни разкажете за това, какво той конкретно през вашия мандат е направил за вашето село. Улица 32 беше в невъзможен вид в ромската махала. Там се образуваше една отсечка, която постоянно беше пълна с вода. Завалили нещо страшно. И успяхме с този чакъл, баластрата, който той ни даде, успяхме да се настеле и малко да се поуправи улицата. Успяхме другото, което с негова помощ да оправя и площада в ромската махала, да сложиме плочките и да придобие съвсем друг вид. Има още много да се желае, ще се потрудиме да стане както трябва. А каква е стойността на дарението, което току-що подписахте? Стойността на дарението е около 2800 лева, за което много му благодарим. Бизнесменът Марин Рачев е поел ангажимент да помага и на селата от община Септември, като ежедневно това си личи от новите му инициативи. На път е завършването на пълния ремонт на пенсионерския клуб в село Ковачево, а нещата, с които могат да се похвалят във Ветрен дол, Варвара, Славовица, Семчиново и Симеоновец, са само малка част от добрите дела, на които ще станат свидетели жителите на Септември и Ветрен. На 24 май в храм Свети Георги в село Ковачево ще има и курбан, също дарен от бизнесмена Марин Рачев, като той кани местното християнско население да посети обреда.